Стой, викам Муля. Стой там. Стой. Дано да не стане грешка. Окей, стой там, стой. Мимо. Мимо. Точно пред него има. Стой. Стой. Да, пашапка са, кола е права. Така хармантик. Но да не ги чувате как пеят. Стой! Стой. Се опитам да сложа шапката. Стой, бе! Стой! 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 Дано да се вижда, мама стара. Ще избягат пътпътъците. Точно отпред. Отпред пей. Не знам дали го чуете. Стой, моля. Стой. Изи, бой. Спокойно, да. Спокойно, да. Изи. Чакай. Чакай. Свираем малко да видим къде е някъде тук. Къде е там? Ей! Лазат напред. Къде е таткото, бе? Къде това пи? Вятър е отсреща хубав, но те лазат. Лазат яко. Едно го да дигна да ви направя густо поне. Чакай. Лазат отпред. Ей, няма стигане тук в равното. Ей, как ме лъжат. Един е вляво, един е вдясно. Не знам дали ги чувате, дано да ги чувате. Шиш. Един флаш само да направя, да мога да ви го снимам. Чувате ли го как бе? Аз ги разделих и те са викат един друг.
Мимо. Мимо. Търси, татко, долу. Търси да не е тук, татко. Ай, моето момче. Търси да дигнем едно пиле. Търси, търси, търси. Търси, татко. Ей го горе, виждате ли го там? Оп. Зад скалите отиде. Ей, зато на скала отгоре. Има ли, татко, още един? Тук. Тук, татко. Заради това ще се кача там горе да видя мога ли да го дигна това пак. Да видим някой друг да няма долу още. Няма, аз ги раздели. Ще се кача заради вас. Гледайте по какво се качва. Стой, викам. Стой, татко. Стой, татко. Айде, ще го пробвам, ако е застанало зад, да може да се види. Да го стрелям, а? Като нашите киклици. Чакай. Чакай, татко. Чакай, бе. Там отгоре. Да видим, ще можем ли да го дигнем. Изпотен съм. Не знам тази камера снима ли. Чакай. Чакай, викам. Чакай, мухля. Чакай. Без душа остана. Чакай, викам. Чакай, бе. Би трябвало да е тук някъде. Чакай, Мимо. Чакай, татко. Това стик ми пада от главата. Чакай. Би трябвало да е тук, бе. Търси, татко. Тук е някъде. Бърна ми гьона. Къде е, бе, татко, това пиле? А? Браво! Как ме излага мамичката му мъсла. Ай му пирушината лети. Търси! Да видим са коса. Търси, татко!
Как ме изненада, закачих го. Търси! Ако е ранен, се е наврял, сигурно. Търси, татко. Мимо. Търси, татко, търси. Ай, сяде от скалата, като не видях. Дай! Жив е, ето го. Его. Да сваля. Да може да гледате. Това густо. Ето това красен. Мимо, дай, татко. Тук е. Тук. Ей, вятър ми от гърба. Ела тук долу. Тук е, татко. Търси. Дай, татко, пилето. Ай, тук го видях. Къде е, татко, пилето? Не, мамичка, това му мръсна. Видях го как прибяга. Дай. Търси. Търси, тати. Търси мимо. Ето го. Его подпадъка, момчета. Ела тук, бе, шматко. Ела тук, бе, татко. Ела тук, бе! Его, бяха подпадъка. Тук. Ето го там, татко. Дай, татко. Дай, татко. Дай, бе, ето го. Ето го, бе, татко. Бати куче. Тук. А там беше вече. Разгиле. Мухлю новобранец. Не го хапе, не. Направих ви густо. Бами са майката заради... Извинявам се за изра. Обърна ми се гьона заради вас. Гледайте къде се качих. Ако се видя, ще видя после на камерата. Излъгам, от оная скала. Мина отляво, първата цев го пропуснах. Втората го настигнах. Парче канат. 40 крачки оттам, може би. Аз бех зад нея скали. Вятъра ми е в гърба. Мимо, ако не слезе под него, да му хване миризмата, няма начин да го подуши. Голям мъжки подпъдък. Затварям. Успях да ви го снимам това. Дай Боже, камерата да е снимала и пушката, и полета, и редрива. С това мисля, че имам 9. Като следва при колата ще ви снимам. Като ги извада отзад на гърба ми, защото не мога да носа на висулките тук.